Ало. Ало? Какво правиш там? Нищо, пуснали си ми съобщение, звъня, разбирам, пише, че срещен кода. Не, това му е генето, бе, не му бира. Това му е генето. Кой е много къде рита топки с мен, бе, там от Старо Гаро, там Вучови. И там на Манчеко, брат му некъв Манчеко било, той поне идва да рита с мене по обед, го преместил на друго место. Ще го реша веднага. Айде, виж го им извън. Добре. Айде. Ало, Манчеко, здравей, там съм. Да слушам, добър вечер. Много късно си го звъня. Няма проблем, слушам. Николай Методиев Вучев имаш ли? Да, имам. Къде си го преместил? И той е от тия телкачите, мисля. При нас някъде в сградата, нямам спомен вече. Дали са 16, трябва да проверя точно. Или в МСА, или някъде. Какво да го правиме? Нека футбол. Така ни става. Е футболист, човек. Къде беше? Беше на терминала, на пътниците. На терминал 2. Те да говоря